Ето го двора. Декар 250. Доста е голям. Това са стълбищата, по които се влизаш, да се качваш на къщата. Ето от тук се влиза. Това е нещо като антре. Не е лошо. Тук има някаква козирка. Влиза се в стаята. Ето я. Тук е почнато да се прави баня. Това е като... Тук е предвидено да бъде кухня. Това е едната стая. Тавана е почнал да се пада. Къщата за тотален ремонт. Най-вероятно трябва да се бутнат. Това е втората стая, която е сравнително в по-добро състояние.